В края на месец май все още не заглъхват тези бурни сливенски огньове. Аз лично съм затруднена да изброя всичко и затова днес просто ми се иска да фокусираме върху няколко от събитията, и за които имахме съгласието на авторите да участват в това предаване. В Сливен беше представено третото допълнено издание на книгата «Света гора Сливенска». Една книга, която ще играе огромна роля в живота на сливенци. С автори, член-кореспондент, професор, доктор на историческите науки Иван Русев и доцент, доктор Георги Ковачев. Наред с благотворителната изложба камбаните на Сливен на художничката Дора Куршумова, събитието се състоява в зала Май с голям интерес под патронажа на Негово високо преосвещенство Сливенския владика Арсений и участието активното на община Сливен. От 27 до 29 май ще се проведе 27-ми Международен детски фолклорен танцов фестивал «Приятелство без граници» по специална програма. Също на 31 май фестивал на любителското изкуство «Златна клонка» от 10 часа в градската градина. Това ознаменува и 170 години общонародно читалищно дело и 115 години от основаване на Съюза на народните читалища в България. Детския панаир в Сливен по случай 1 юни също искам да отбележим. Това е Международния ден на детето, също с специална програма, която ще започне на 1 юни от 11 часа на площад Хаджи Димитър. Един млад талант е избрал да представи своя моноспектакъл, който се нарича Гошо, в Сливен, в зала Сливен. Как възникна тази идея за моноспектакъла днес, когато е рисковано и доста трудно? Това е първият ми въпрос към автора на този интересен моноспектакъл. Идеята за моноспектакъла се роди преди много години, може би още преди COVID времената, защото от сцената се усещаше, че публиката харесва този персонаж и му симпатизира и на него се случваха неща, които бяха доста необичайни. Най-органичното и естествено нещо, което можеше да се случи, беше това да прерасне в спектакъл и да бъде вече постановка и да почнеш по някакъв начин да даваш повече на публиката и да не е просто четене, а реално да играеш. И това само по себе си дава много повече стойност в известен смисъл, защото когато си в театрална среда и когато е спектакъл, поне за мен, човек има ангажимент и отговорността все пак да има нещо осмислено за казване накрая, колкото и концепцията да е просто да бъде смешно и хората се забавляват. Интересното е, че в пътите, в които съм го играл до момента, в миговете, в които той става сериозен, просто тишината е наистина кърфица да падне, може да я чуеш. Което е хубаво, че все пак, въпреки че е моноспектакъл, успява да задържи вниманието през цялото време. Иначе да, определено е много рисково да поставяш моноспектакъл сам, защото разчиташ само единствено на собствената си разпознаваемост, за да се напълни салона, и това само по себе си е много трудно. Естествено има и позитивите, че разчиташ изцяло на себе си и няма кой да те издъни, няма кой да те прецака, не си зависим от други хора, за да си на нивото, на което очакваш или искаш да бъдеш, но и много страшно. Много страшно до момента, в който започне. След това вече, като се усетиш публиката, бих казал, че просто само се наслаждаваш на целия процес. Жените успехи напоследък. Очаквано ли е това за вас?
За мен лично успехите са по-скоро нещо много временно, което не съм сигурен, че на този етап чувствам, че остават достатъчно трайна следа, за да бъдат достатъчни. Нали, ти си изживяваш емоцията и се наслаждаваш на всичко, което се случва хубаво по време на спектакъла и след това, като се види с хората, но мисля, че имаш абсолютната отговорност следващия път да дадеш повече, дори отколкото си дал предния път. Защото никой от публиката не го интересува ти колко добре си се справил миналия път. Всеки е тук сега и си отдели от времето и има нуждата и необходимостта за мен лично да даваш всеки път повече. Тъй, че успехите са нещо много временно. Кой е всъщност Гошо? Ще научат ли зрителите и дали ще е поучително за тях? Гошо е един класически събирателен образ на простащината, но е от онзи тип хора, които по-скоро ти си иска да го имат този Ганьо, защото едно от основните неща в спектакъла е, че Ганьо е прост, но не е чак толкова прост. И има една първична дълбочина в него и интелект, бих казал, който по някакъв начин ти си иска да го има в хората наоколо. Какво мечтаете да играете? И рад ми се много неща и за щастие имам късмета и привилегията да съм започнал професионалния си път като автор само и това ми дава възможността, като имам някаква идея, да мога да я развия и да я реализирам в крайна сметка, защото добри текстове за моноспектакли са нещо много трудно за намиране. И когато можеш сам да взимаш решенията, да къде да върви историята, какъв да бъде персонажа, това ти дава определена възможността да не се надяваш и да чакаш, че някой от някъде ще дойде и ще ти даде нещо, а просто го правиш сам. Много съм радостна, че днес гостенин в нашето студиото на Канал 6, Сливенската телевизия, е прочутата оперна певица, примата на Сливен и същевременно почетен гражданин на Сливен, Татяна Шеварова. Добре дошли! Благодаря много за поканата и аз съм щастлива да бъда в студиото и да поговоря малко с сливенската публика. Майските празници наистина са много на високо ниво напоследък. И вие обаче имате един личен юбилей, 65 години и освен това 40 години на сцената. Това е прекрасно. Кое ви прави щастлива във вашия живот? Музиката ме прави щастлива. Тя като че ли ми вдъхва живот. Аз още от съвсем малка съм започнала да свиря на пиано и даже ще ви кажа нещо много интересно. Много исках да свиря на пиано, но все ми казваха рано е. И понеже изкарвах своите лета на воденицата на дядо Дучо, много хора от Сливен знаят за тази воденица и за моя дядо Дучо и за моята баба Стефанка. Там си изкарвах летата и един ден татко дойде да ме вземе по-рано от обикновено и аз се казах, защо ли пък по-рано ме взема? Той каза ми, вкъщи има една изненада и затова реших малко по-рано да те взема. И прибираме се вкъщи, водят ме до хола и аз виждам пиано. Бях на 6 години тогава и като се хвърлих върху този инструмент и от тогава стана моя живот музиката и до сега музиката ме прави щастлива. Просто ако я няма музиката, сигурно пак ще бъда за нещо друго щастлива, но за мен това е щастието. И не само пеенето и сцената и театъра, но и в последно време особено да предавам личния си опит на млади певци. Това ме прави пък особено щастлива, защото нашето изкуство трябва да продължи, трябва да се предаде и аз много обичам да работя с млади хора. И като собствени ученици, и в академии, и в майсторски класове. Тук знаете, че община
Едната започна да прави майсторски класове. Много добре тръгнаха. Имайте предвид, че за тази година имам толкова много желаещи, че почваме вече да мислим как точно да го проведем, за да можем да включим всички. Просто за 3 години израсна. Ето, това ме прави щастлива. Това ми вдъхва живот. И гледам и в личния си живот да го включа, не само в професионалния. Той се слива, защото все пак без музика не мога да се представя дори личния си живот. Така че това, което ме прави щастлива, е музиката. И да я изпълнявам, и да я предавам, и да я слушам. Живота ви е много интересен. Имали сте и късмет. Бихте ли споделили с нашите зрители, може би, някои интересни моменти? Единия вече ви го споделих, това е с пианото. Започнах да уча пиано и в началото исках да стана пианистка. Нямаше още, дори не ставаше въпрос за пеене, но тогава в Сливен дойде един млад, амбициозен маестро, който се казва Методий Григоров. Той после стана академик, много известна сливенска личност, много е дал за Сливен, всички го познават. Той беше току-що пристигнал в града и създаде пое хор дружна песен, детския хор дружна песен, направи прослушване, аз се явих и той ме взе и аз започнах да пея и в този хор. Но след това родителите ми и аз самата решихме, че ми става много и аз избрах да продължа с пианото. И тогава маестро Григоров, аз така го наричам маестро Григоров, много ми се разсърди, че оставям детския хор. Много беше тъжен и идваше непрекъснато да ме моли. Аз казах, не, аз искам да продължа с пиано. Но така стана, че с пианото не тръгна така, както аз си мислех, че би трябвало да тръгне. И след това се явих за Френската гимназия. Влязох в Френската гимназия и маестро Григоров беше преподавател по музика в Френската гимназия. И като ме видя в подготвителния клас, каза, сега падна ли ми? Никакво отказване вече. И ще пееш в детския хор дружна песен, и в хора на Френската гимназия, и в хора на девиците, и започнах да пея навсякъде в тези хорове. След това ме включи в хор Добри Чинтулов, така че започнах да пея навсякъде. И на едно вътрешно прослушване, защото тогава бяхме 14-15 годишни и гласовете мутират в тази възраст. Той правеше вътрешни прослушвания, за да чуе как се развиват гласовете. И тогава бях в 8-9 клас в Френската гимназия. И той тогава ме чу, вика, я попей още малко. И аз така попях още малко, след което той се обади на баща ми и каза, Шеваров, дъщеря ти трябва да стане оперна певица. И нямаше въобще никакъв спор по въпроса. За него беше решено, че аз трябва да стана оперна певица. Няма хък, няма мък, дъщеря ти става оперна певица. И така и стана. След това той ме свърза и с моята преподавателка, влязох от първия път и поставих началото на една много голяма редица известни, много добри оперни певци, които излязоха от хор Добри Чинтулов, открити от маестро Григоров, но аз бях първата. Бях дуаена, както се казва, на всички оперни певци, много и Камен Джанев, и Даниела Дякова, и Елена Барамова, и много други има още, които станаха много големи певци. Завърших консерватория с отличие, спечелих конкурс за Центъра за усъвършенстване на млади певци в Скалата. Там се намерих съпруга, млад преподавател с млада ученичка. Много лесно стават такива неща. И така останах в Италия и живота ми тръгна по музиката. Другото интересно е защо съвпадат моите годишнини. Аз не си крия възрастта, навършвам в други ден 65 години, слава Богу, стигнах и до тази възраст. И точно 40 години, преди 40 години, спечелих конкурса Тоти дал Монте в Тревизо, който е за роля.
Той е за дебют оперен и аз спечелих с ролята на Амелия от Бал с маски. Това е много сериозен конкурс и се случи, че го спечелих точно в момента, в който ставах на 24 години, нали, и съвпаднаха нещата просто така, нали, 26-та година беше, нали, и съвпаднаха нещата, даже точно края на май, когато аз се навършвах годините, спечелих и този конкурс и след няколко месеца дебютирах ролята, така че двете годишни не съвпадат и това е много интересно. И още един интересен факт. Преди мен го е печелила Гена Димитрова, след това за същата роля, между другото, за Бал с маски. Нали? 20 години след това го спечелих аз. Има и други българи, които са го печелили, но точно тази година, когато си празнувам, нали, тази 40 годишнина с победата на този конкурс, точно тази година го печели един българин пак. Нали, Свилен Денчев се казва, много добър млад баритон и вижте какви съвпадения. Много са интересни тези неща. Помислих се го, викам, ето сега, нали, точно на същата дата, след 40 години го печели пак един изключително добър млад български певец. Да ни е честито на нашата вокална школа, която е много сериозна. България дала много таланти на света в областта на оперното пеене. Известни са и вие имате своя дял с вашия приказен глас. Много интересен. Благодаря. Сега съвсем наскоро, нали, публиката в Сливен можа да чуе вашия глас в един прекрасен концерт. Да кажете нещо повече за този концерт, ако може. Да, благодаря на община Сливен, че ми организира това честване, двойно честване. Поканих българския бас Гео Чобанов и един италиански тенор млад, Алфонсо Дзамбуто. Както знаете, аз винаги водя и той не може да се каже, че е мой ученик, но много майсторски класове прави с мен, докато бях в Флоренция, в академията към Флорентинската опера. Той много майсторски класове прави, много ми харесва гласа му и затова реших да го поканя, както каних преди това и Матео Манчини, който започна голяма кариера, и Адолфо Корадо миналата година, който вече е много голямо име, току-що пява в Скалата, заминава за Метрополитен. Нали, Сливен им дава на тези момчета и момичета късмет. Аз така си казвам и затова реших тази година да поканя пак от Италия човек, който е работил с мене. Гео Чобанов, се запознах с него в Италия. Той е от Варненска опера. В концерта реших да включа някои неща, т.е. една ария точно от Бал с маски, с която започнах кариерата си и спечелих конкурса. След това имаме и част от Силата на съдбата. Това е ролята, която пях в Скалата. И нарочно съм ги избрала, за да покажа точно това, с какво дебютирах и кой беше най-силният ми театър. И избрах репертуар лично за себе си. В този аспект просто го помислих. С ролята, с която дебютирах, и ролята, която изпълних в Скалата. Разбира се, ще завършим с дуета на Тоска, която съм пяла много пъти. Другите певци, те ще пеят неща, които сами са избрали. Имаме арията на Филип II от Гео Чобанов, имаме арията на Херцога, арията на Каварадоси и реших да включа една моя сливенска ученичка, Анджела Гелева. Даже ще изпеем един малък дует с нея, учителка и ученичка. Много са приятни тези неща и много стимулират самите ученици. И реших да я включа, защото тя много се старае, много голям труд положи и просто заслужава. И това е и за концерта, както и моя съпруг Марцио Фолин, който много ми помага в моята кариера, защото аз с него се подготвям. Той е и диригент, и пианист, и целият си репертуар съм го подготвила с него, след като завърших консерватория и завърших школата на Скалата при Джулиета Симеонато. След това съм се подготвила с него и той също ще изпълни
някои солистични произведения. Той винаги казва, че не е пианист-солист, но сега вече с годините е решил малко да се отдаде и на това. Той винаги се е занимавал само с певци и само с опера. Това му е силната страна. И това е за концерта. Пак повтарям, много ми помага моя съпруг музикално и също и ме поддържа, така че решавам да ви го представя точно от тази страна, като човек, на който дължа много, не само в личния си живот, но и в самата си подготовка като певица. Благодаря ви много, беше много приятно. Надявам се с вас да се срещаме и да празнуваме още годишнини. Ами, не знам, за 70 едва ли ще пее вече, но ще имам ученици, така че пак ще празнуваме. Ако стигна, разбира се, дали не се знае. Благодаря на вас, благодаря на Канал 6 и очакваме да дойдете или ако не може да дойдете, да видите това предаване за представянето на моето честване. Благодаря на всички. Известната вече актриса в Сливен със своята режисьорска дейност и работата си с млади хора, Вяра Начева, е тук, за да ни каже една много приятна новина. Заповядай, Вяра. Здравейте, уважаеми зрители, уважаема любима публико в град Сливен. Изключително удоволствие имам да ви кажа, че отново на сцена се завръща нашето заглавие на театрална студия "Хвърчащите хора" към военен клуб Сливен "Оскар и розовата дама". Това е едно представление, което сме го правили преди, сега не помня точно колко години, с екип от хвърчащи актьори от моята театрална студия, които вече отлетяха. Но тъй като се оказа много любимо на нас и на публиката, която го е гледала, решихме, че отново ще го вдигнем, за да продължи живота си, който наистина има смисъл. На 2 юни в зала "Зора" от 19:30 часа ще играем представлението "Оскар и розовата дама" по текст на Ерик Емануел Шмидт. И тук различното е, освен екипа, който можете да видите на плаката, безкрайно прекрасните хвърчащи актьори от студията, ще играя и аз. Имам удоволствието да си партнирам с моите деца и това е наистина много различно и много вълнуващо преживяване. Да бъда зад кулисите и на сцената с тях е много по-различно преживяване, отколкото както съм била на сцена като професионална актриса. Предстои ви да гледате едно красиво и вълнуващо представление в цялата емоционална палитра, което има много какво да ви каже за живота, за нашия основен капитал, нашите дни и силата, с която можем да се хвърлим, да живеем този живот по най-пълноценния начин. Като съдя по предните представления, в които залата беше така препълнена, че трудно се намира място, се надявам да си намерим място и ние. Благодаря ви много за това интервю. Благодаря и аз. Очакваме ви. Приветствам професор, доктор на историческите науки Иван Русев в Сливен. Поводът тук е новата ви книга. Една много интересна книга. Здравейте на вас и на зрителите на Сливенската телевизия Канал 6. Да, поводът е третото издание на книгата "Света гора Сливенска", една чисто сливенска книга, която издадохме в трето издание с много важни допълнения и за която разказахме надълго на широко. Книга, която сама по себе си има вече 25 годишен живот, история зад гърба си. И най-хубавото, че се появява в един много подходящ момент. Днес два празника в едно християнски, Свети Спасили и Свети Константин и Елена, Възнесение Господне, и
Свети Константин и Елена, пък сме буквално в навечерието на най-хубавият празник, празникът на българската писменост и култура, 24 май. Така че използвам случая да поздравя всички съграждани с тези хубави пролетни духовни празници и да им пожелая наистина, както е било до сега и в бъдеще, да продължава Сливен да бъде една столица на духовността, защото, уверявам ви, наистина има с какво градът ни да се гордее, а пък неговото бъдеще зависи от всички нас, да надграждаме тези хубави духовни традиции. Книгата съдържа много интересни факти от историята на Сливен. Повечето от тях предполагам, че са доказани и не само предположения или логическа връзка. Да, книгата е научно-историческо изследване. Да. Науката история борави с исторически изводи, с научни методи и се стреми да стига до научната историческа истина. Но тя не би могла да бъде факт, ако нямахте такава добра поддръжка от страна на духовенството в Сливен. Със сигурност, да, това трябва непременно да кажем. Първото и второто издание бяха възможни и станаха факт с иждивението, с помощта морална и материална на дядо Йоаники, светла му памет, сливенският митрополит, а третото издание стана факт с помощта морална и материална на негово високо преосвещенство, сливенският митрополит Арсений. Така че книгата в своята, пак казвам, 25 годишна история е доказателство за наслагване, надграждане и продължаване на едни много хубави духовни традиции, не само със съдържанието си, а и с начина, по който тя се появява на бял свят. Разбрах, че може всеки, който желая, да закупи ваучер. Да, такава е идеята на организаторите. По добре познатия модел, по който беше реализирано и последното най-ново издание, трето на книгата на доктор Симеон Табаков „Опит за история на град Сливен“. Всеки, който желая, може да се обърне към госпожа Дора Куршумова, Галерия 7, която организира начина. Всъщност, чрез ваучер ще се определи, доколкото съм в течение, броят на интересуващите се и съответно такъв тираж ще бъде поръчан за допечатка или т.е. за отпечатване, а след това те пак чрез организаторите ще стигнат до тези, които са си ги поръчали. Един вид, всеки гражданин може да бъде спонсор при новото издаване на книгата. Да използваме хубавата възрожденска дума спомоществовател, когато говорим за спонсори в едно такова духовно-книжовно начинание. Благодаря ви много за това блиц интервю. Благодаря и аз. Очакваме ви отново с още по-интересни нови. Със сигурност, да. Със сигурност, само да има такива, разбира се. Изкуството близо възникна спонтанно като едно предаване, което ви информира за събитията в Сливен. Колкото може изчерпателно, разбира се, най-важното е да отсеем важното и това, което може би ще остане. Гледайте нашето предаване всеки четвъртък в 17:30 часа. Запазва се и в YouTube. Предаването е изкуството отблизо.